случи връчването на годишните награди на Академията за мода Златна игла 2019. За мен, Гери Дончева, е изключителна чест, удоволствие и най-вече привилегия да съм водеща на ревю спектакъла и церемонията по връчването на годишните награди на Академията за мода. И това са най-престижните модни награди в България. Тази вечер дизайнери и модни творци ще бъдат отличени за 25-ти път от Академията за мода. Златна игла 2019 ще заблести в ръцете на едни от най-талантливите и изявени модни творци. Чрез своя приз Академията за мода отличава и стимулира най-добрите в българската мода и по този начин допринася за развитието и просперитета на българския моден дизайн, на българската модна индустрия. Наградите се определят от експертно жури, разбира се, включващо най-изявени, компетентни, модни лайфстайл журналисти у нас по печатните и електронните медии. Благодаря на всички, които подкрепиха Златна игла 2019 и допринесоха тази вечер тя да засияе в целия си блясък. Моля за вашите аплодисменти за кафе Кимбо. Банка ДСК. А1 България. Ситруен. Агресия. Рамада София хотел. Сладкарници неделя. Вината Пикселс. Хотел Самоков. Мистър Гарден. Мак Козметикс. Фризьорски салони Хейрбокс, Ники Тонев и V&A Glamour. Аплодисменти за всички тях. И така, четвърт век Академията за мода създава българската история на елегантността и стила. Като част от тази история, престижните награди Златна игла са донесли ценно признание за редица професионалисти в света на модата. Тази история има и своите значими личности, сред които е и един човек, с чието име неизменно се свързва думата мода в България. Наричат го министър на модата, моден гуру и моден корифей. За американската дизайнерка Бетси Джонсън той е мистър търпение, а за неговите студенти просто професорът. Създател е на телевизионната модна журналистика у нас. Сценарист и водещ на първото в България телевизионно предаване за мода Плясък по БНТ. Основател, автор и водещ на най-популярното шоу за стил по нова телевизия от игла до конец. Интервюирал е над 100 знаменитости от целия свят в сферата на модата, киното и поп-музиката, сред които Пако Рабан, Пьер Карден, Юпер Дюжи Ванши, Александър Макуин, Нино Чероди, Жан-Пол Готие, Кензо, Оскар де ла Рента, Бил Блас, Лучано Бенетон, Анук Еме, Клаудия Кардинале, Елизабет Хърли, Ивана Тръмп, Ан Хечи, Парис Хилтън, Бой Джордж. И списъкът, уверявам ви, не свършва до тук. Обучила над 3000 студенти, дипломанти и докторанти по медии, връзки с обществеността, журналистика и моден дизайн, сред които съм и аз, уважаеми гости. Негови са правата за най-престижните награди за мода и стил в България, Златна игла и БГ модна икона. Госпожи и господа, нека заедно посрещнем с аплодисменти председателя на Академията за мода в България, професор Любомир Стойков. Добър вечер на всички. Преди малко Гери Дончева ме нарече мистър търпение, обаче аз ще я разочаровам. Горе от нетърпение, час по-скоро да започне този спектакъл. Искрено се надявам да видя някои от най-добрите колекции на българските дизайнери, които да ни зарадват с оригиналност, свежест, смелост, дързост. Надявам се и че тези дизайнери ще изпратят послания, които подобно на меч ще разсекат
булото на фалша, имитацията и пошлостта. Вярвам в българската мода, нека тя да живее и с помощта на Академията за мода и Златната игла. И както се казва, нека ревютата да започнат сега. Приятна вечер! Скъпи гости, тази вечер ще бъдат раздадени ето тези златни игли. Истински шедьоври на ювелирното изкуство. Както всяка година, красивите статуетки Златна игла са дело на най-добрия български бижутер Анжело Красини. Нека сега да се насладим на гала ревю спектакъл, който по традиция предхожда официалната церемония по награждаването. Готови ли сте? Да. Готови ли сте? На Златна игла на Академията за мода София Борисова. Преди седмица тя бе избрана за жена на десетилетието в категория мода. Определена като моден визионер, тя впечатли и последователно побори с самостоятелни ревюта през последните две години Рим, Париж и Виена. Наред с успехите на българската и международна модна сцена, София Борисова отпразнува и 25-годишния юбилей на модна къща Романтика Вешън, а само преди два дни се състоя и нейното традиционно годишно ревю. Самото начало на гала ревю спектакъла Златна игла 2019 ще видим избрани произведения на София Борисова от нейната най-нова колекция, уникална мода Attitude 2020. Специалното отношение към дрехата и умело съчетание луксозни материи превръщат роклите от колекция Attitude 2020 в желани бижута, сравними с ценни произведения на изкуството. Вдъхновението на София Борисова идва от града на висшата мода в Париж с неговия лукс, блясък и модерен шик. Най-новата колекция ултимативна мода на дизайнерката включва бизнес, официална линия за червения килим и сватбена. Те са изработени от луксозни материи, ръчно обшити с бродери и дизайнерски дантели, висша мода за 2020 година. Ревю на София Борисова и Романтика Фешън.
Future 2020 и разбира се за дизайнерката София Борисова. Ще видим бутикови рокли с български шевици, всяко от тях със специално име и символика. Която жената заявява силното си присъствие и концентрира вниманието върху себе си. Символ на равновесие, сила и просперитет. Рокля иероглиф. Това е роклята с най-много злато, символ на успяната, независима, материално стабилна жена. Привлича успех, блясък и слава. Рокля шевица. Дрехи, която носи в себе си мощта на слънцето, претворява баланса между доброто и лошото, символ на концентрация, власт, интелигентност и великодушие. Рокля мрежа. Рокля за защита от лоши влияния, въплъщава несломимия дух, подсилва дипломатичността, балансира напрежението, привлича успех и победа. Роза. Рокля, която символизира дървото на живота, богинята майка и непрекъснатия кръговрат. Символ на изобилие, авторитет и благородство. Детелина. Това е рокля талисман за здраве, с която късметът е неотлъчна част от живота. Символ на дълголетие. Градина. Рокля за щедър и успешен обществен живот. Помага добрите каузи и реализацията им. Символ на радост и сигурност. Българка. Цветовете и извивките на бродерията в тази рокля символизират женската сила, интуиция, загадъчност, гъвкавост и мъдрост.
модерно дефиле ще видим предложение от модния бранд и мане с дизайнер Антония Стоянова. Цветовете от знамето на остров Маврици.
Червено, синьо, жълто и зелено. Колекцията е изработена от естествени дизайнерски материи, куприна и памук.
за ефектните тюрбани на Семибай Севдалина и разбира се за техния дизайнер Севдалина Дякова.
Кирова.
гости, съвсем близо сме до тържествената церемония по връчването на ето тези прекрасни златни игли. Знам, че нямате търпение това да се случи. С тези статуетки ще си тръгнат няколко доказано талантливи творци, така и е редно. Преди да продължим обаче с последното дефиле, което ни дели от церемонията, искам да насоча вниманието ви към един модел, който по обясними причини няма да дефилира на този подиум. Но въпреки това, със своя изразителен, модерен дизайн, той е наслада за окото на всеки ценител. Чудите се какво е това, нали? Става въпрос за Citroen C5 Aircross, който има, забележете, 30 персонализирани комбинации за екстериор и 5 стила на интериор. Вярвам, че всички навлизане в хотел Рамада сте го видели на входа. Той е наистина изумителен автомобил. Изумителен е, защото зад него стои цял един век история. През 2019 година Citroen отбелязва 100 години на международната автомобилна сцена. 100 години Citroen е символ на креативност и смелост. C5 Aircross също е вдъхновен от очакванията на клиентите. Този модел SUV е най-комфортният и модулируем в своя сегмент. Съвременен и високотехнологичен, той е оборудван с 20 системи в помощ по управлението. А сега ревю спектакълът на Академията за мода продължава с последното дефиле преди официалната церемония. Ще видим булчински рокли, създадени специално за Златна игла 2019 от дизайнера Христо Чучев, носител на приза на Академията за мода в категория булчинска мода за 2018. Аз самата също имам удоволствието тази вечер да съм облечена в негово творение и ви уверявам, че ревюто си заслужава. А сега нека се насладим на скъпоценните дизайнерски творения на Христо Чучев и най-новата колекция Розов диамант. Силуетите са алиния по тялото и свободно падащи. Романтичното излъчване на колекцията се допълва от винтич акценти в украсата. Yeah.
нека ангажираме и създателя на колекция Розов диамант, носителя на Златна игла 2018 за бурджинска мода, дизайнерът Христо Чучев. Най-добър млад дизайнер, моден гримьор, модна иновация, булчинска мода, модна къща на годината и дизайнер на годината. Компетентното жури от водещи модни и лайфстайл журналисти от печатните и електронни медии даде своите предложения в отделните категории. А сега моля професор Любомир Стойков в качеството си на председател на Академията за мода и шеф на журналистическото жури да заповяда на сцената за предстоящата церемония. Първата категория, в която ще бъде връчена Златна игла 2019, е най-добър млад дизайнер. Това е категорията, която отразява силния старт в модата. Началото, когато творческият талант изпъква ярко и дава заявка за бъдещи професионални успехи. Статуетката ще връчи миналогодишният победител в същата категория. Моля Елена Златева, най-добър млад дизайнер за 2018 година, да заповяда на сцената при нас. А името на победителя в категория най-добър млад дизайнер ще научим от госпожа Виолина Маринова, председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор на банка ДСК. Моля госпожа Маринова да заповяда при нас на сцената за награждаването. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да ви съобща, че Златна игла за 2019 година в категория най-добър млад дизайнер печели Радослава Лазарова. Академията за мода ще връчи лично професор Любомир Стойков. Специално за категорията най-добър млад дизайнер банка ДСК присъжда парична награда на Радослава Лазарова. Госпожа Виолина Маринова, председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор на банка ДСК, лично ще връчи сертификата за наградата. Много обичам и пожелавам много творчество и вдъхновение.
Сега ни предстои да видим избрани и дизайнерски творения на Радослава Лазарова от нейните авторски колекции за модна къща Блинк. Специален гост на дефилето е актрисата Саня Борисова. Радослава Лазарова е второ поколение дизайнер. Тя се изгражда като професионалист, включвайки се в семейния бизнес на своите родители, които са основатели на известния бранд за официални и сватбени облекла Аз и Ти. Този бранд е създаден преди 30 години. Радослава Лазарова посвещава 10 години на това да изучава тънкостите на разкрояването и придобива безценен опит, който съчетава с образование в сферата на модния дизайн в София и Варна. Следва и логичната стъпка, с която тя създава своя собствен моден бранд Блинк. Той отразява характерен творчески стил на талантливата млада дизайнерка. Радослава Лазарова представи избрани предложения вечерни, булчински и абитуриентски роки. За колекциите на модна къща Блинк са специфични авторски педалтери за дизайна Радослава Лазарова. В своите творения тя съчетава екстравагантно и носимо, като залага на женствен, артистичен и изискан стил. Thank you.
Академията за мода присъжда наградата Златна игла 2019 е моден гримьор. Наградата в тази категория ще връчи Кирил Чалъков, трикратен носител на Златна игла. Моля господин Чалъков да заповяда при нас на сцената. Името на победителя в тази категория ще научим от председателя на Академията за мода, професор Любомир Стойков. Привет! Носител на Златна игла 2019 в категория моден гримьор е Джулия Ангелова. Сертификатът на Академията за мода се връчва лично от професор Стойков. Микрофонът е на ваше разположение. Повтарях си какво трябва да кажа, защото се притеснявам, когато съм пред толкова много хора и ще кажа това, което си намислих. Първо ще благодаря на Господ Бог за даровете, с които ме е дарил семейството ми, моя талант и любовта, която нон-стоп извира от мене и слава Бог, с годините съм видяла, че много помага на хората. Искам да поздравя хора, които тук виждам и фани специално, фани здравей, много се радвам за хилядите ревюта. Всяка една от вас, която аз познавам, благодаря, че ми е дала възможност да творя върху нея. С всяка една дама аз съм стигнала тук, където съм. И сърдечно благодаря. Дано казах всичко, сигурно и можете. Просто едно голямо, голямо благодаря. Специално за ревю спектакъла на Златна игла 2019 Джулия Ангелова представи шоу с името Инстаграм реалност, в което виртуално и реално си менят местата и имагинерното придобива материални измерения. Ще видим композиция от 4 визии, характерни за дигиталната вселена. Барби стил, бизнес дама и ефирен грим, а финалът е запазен за най-прекрасното чувство, видяно през погледа на една фея на красотата. Джулия Ангелова е определена като феята на красотата заради способността и да налага тенденциите в бюти грима в България. Призьор е на много конкурси, организатор и главен лектор е на мастер-клас в класове България, а също и гост-лектор по покана на нейни колеги извън страната. Магията на четките и таланта и съусети редица популярни лица, музикални изпълнители, спортисти, дизайнери и успешни модели. Джулия Ангелова е гримирала за корици на големи списания и е предпочитен гримьор за модни конкурси и ревюта. Скъпи
гости, продължаваме с награждаването на третия носител на Златна игла 2019. Категорията е модна иновация, а статуетката ще връчи Николай Божилов, носител на 2 златни игли. Очакваме го на сцената, той вече е тук. Кой е носителят на приза, ще научим от госпожа Мила Захариева, председател на Бизнес Лейди Клуб. Очакваме и госпожа Мила Захариева да дойде при нас. Каня също и професор Ромир Стойков да заповяда тук за награждаването. За мен е огромно удоволствие и чест да обяви носителя на Златната игла 2019 в категория модна иновация. Получава Аксел Харди. Сертификатът на Академията за мода връчва професор Любомир Стойков. Както и своите поздравления, разбира се, аплодисменти за Аксел Харди. Микрофонът е на ваше разположение. Добър вечер на всички. Сърцето ми така кънти в ушите ми, че не знам дали ме чувате, но все пак чувате. Искам да кажа, че преди много години реших да се отдам на въображението си и да тръгна по пътя, по който ме води. Пътят беше изключително интересен, пълен с приключения и предизвикателства, и ме доведе тук тази вечер да бъдем заедно. Изключително много съм благодарна на Академията за мода, на консултантска къща от Иглава Конеци, Владимир Стойко, за това, че те забелязаха моя труд и за признанието на моя огромен труд и на многото експерименти. Посвещавам наградата на моята майка, която когато бях на 16 ми остави една незавършена блуза, която започна да я плета и я плета до днес. Благодаря ви много. Вече 25 години. Тя има сериозен принос за съхраняване на плетенето като ценен занаят и неговото адаптиране към съвременната мода. В основата на иновативния подход на Аксел Харди са миксирането на материи, различните методи за обработване и техники за багрене. Съобразен връх в нейното творчество, уникално плетиво от голицев жакард, разработен лично от нея. Разпознаваемият и неподражаем стил на Аксел Харди е микс от бохо шик, фънки елементи, лагер лук, етно, готик и авангард. Запазена марка на дизайнерката са многофункционалните облекла, които се трансформират в 2, 3 и повече вида дрехи. В своята колекция Аксел Харди създава еуфория от цветове с актуалния жив корал, тюркоазен, оцикламено и пъстри принтове, наред с натурални пясъчни тонове, съчетани с златисто. Фините и нежни плетива се комбинират с леки естествени коприни и дантели в ярки и наситени принтове. Дизайнерката залага на изцяло естествени материи и шармантен микс от различни нови видове патчворк. I want to turn a party. I
победителят в тази категория ще получи статуетката от Христо Чучев, носител на Златна игла 2018 за булчинска мода. Моля господин Чучев да заповядате при мен на сцената. А кой печели високия приз, ще научим от Вяра Георгиева, дизайнер на Феде Fashion Studio, удостоена със Златна игла в категория модна къща на годината за 2016 година. Тя идва при нас. Внимателно. Разбира се, покани и професор Любомир Стойков да заповяда на сцената. Не може да видим без вас. Ежегодното ревю на модната къща се превърна в традиция. По повод 10 години творческа дейност през 2015 година модна къща Paloma Fashion беше отличена от Академията за мода с грамота за високо качество и професионализъм в модния дизайн. Колекцията на Paloma Fashion е съчетание от вълшебни сватбени рокли. Те са изцяло ръчно изработени и декорирани. Материите са леки и полупрозрачни. Красивите ръчно бродирани дантели нежно обгръщат тялото и внушават чувствен, ненатрапчив сексапил. Силуетите са елегантни, украсени с полускъпоценни камъни. Обемите са премерени, а ефектните гърбове и шлейфове приковават погледа. Thank you.
актриса, полякинова дизайнер на модна къща Paloma Fashion за наградата Златна игла 2019 в категория Булчинска мода. Ще ви споделя, скъпи гости, че церемонията по връчването на годишните награди на Академията за мода 2019 година продължава. Имам удоволствието да обявя следващата категория, в която ще бъде връчен високия приз Златна игла 2019 и тя е модна къща на годината. Статуетката ще връчат Антония Юрданова и Кристина Бачварова, дизайнери на модна къща КНАП, отличена с приза Златна игла 2018 в категория модна къща на годината. Заповядайте при нас. Името на победителя в тази категория ще научим от госпожа Олга Сандова, изпълнителен директор на Автомотор корпорация АД, представител на Ситроен за България. Моля госпожа Сандова да заповяда на сцената и за да се включи в церемонията, каня също така професор Любомир Стойков. Моля госпожа Олга Сандова да обяви името на победителя в категория модна къща на годината. Добър вечер. Златна игла 2019 в категория модна къща на годината получава Десизо Мони. Моля, за да получи наградата на сцената да заповяда оперативния директор на компанията Десизо Мони и Ритейл, Зорница Димитрова, която в момента работи по стратегия за развитие на новата кампания. Сертификатът на Академията за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Зорница Димитрова, честито! Микрофонът е на ваше разположение. Добър вечер на всички. Говоря тук от името на Моя баща, нашата фирма, нашия семейен бранд. Фирма Димитров е основана през 1991 година и постигна един от най-големите награди, така да се каже, да произвежда облекла за Джорджо Армани, Ерменджио Дудзени и Хуго Бос. Търговския моден бранд Десизо Мони тази година получи един от най-престижните награди за мода в България. Това е Златната игла. Благодаря на Академията за мода и на професор Любомир Стойков, от баща ми, цялата целия наш град. Благодаря. Десизо Мони е италиански дизайнерски бранд с водещ продукт италианският костюм, създаден от висококачествени платове и ръчна изработка, подобрени и развити от различни поколения италиански специалисти. Колекциите на марката се произвеждат в собствена фабрика в една производствена линия заедно с Джорджо Армани, Ерменджио Дудзени и Хуго Бос по една и съща най-висока италианска технология. Собственикът Магдален Димитров има за цел да въведе световните модни тенденции в България още през 1991 година, когато създава фирма Димитров. Името на марката е съвкупност от имената на трите деца на господин Димитров – Деян, Симеон и Зорница, които с годините стават част от разраства
изместването на бранда и фирмата Decizo Money Retail. Компанията инвестира в собствени дизайнери, които следят всички най-нови тенденции от изложения и ревюта в Италия, наред с редица обучения. Decizo Money изготвя дългосрочен стратегически план за световен успех. Колекция Церемония 2019 включва уникални силуети, изработени от ексклюзивни италиански материали в съвременен дизайн, използващ богатия потенциал на различни структури – жакард, коприна и вълна. Колекциите на Decizo Money съчетават лукс и изискана майсторска изработка. Дизайнът е с безупречен силует и елегантна естетика, създадена специално за мъжа с силно и уверено присъствие, отключаващо се в градска среда. Аплодисменти за колекция Церемония 2019 на Decizo Money, модна къща на годината за 2019 година. Кулминацията на вечерта е за категорията дизайнер на годината. Статуетката ще връчи лично професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода. Моля професор Стойков да заповяда при нас на сцената. А кой е дизайнер на годината, ще научим от господин Мирослав Печев, собственик на SoftStop LTD, официален представител на кафе Кимбо за България. Нека ги аплодираме, те вече са при нас на сцената. Господин Печев, моля да обявите името. Добре, вечер. Носител на Златно глад 2019 в категория дизайнер, дизайнер на годината е Невена Николова. Професор Стойко връчва статуетката Златна игла на Невена Николова, а сертификатът на Академията за мода ще връчи също лично той. Госпожо Николова, честито! Микрофонът е на ваше разположение за заслужена награда. Подготвена за годишните награди Златна игла 2019 е специален реверанс към българската публика. Тя включва както и иконични модели на Невена, разделени на две части и подходящи за различни поводи, така и официални рокли за най-тържествените случаи в живота на една жена. Невена, госпожи и господа, дизайнер на годината за 2019. Къща Невена е създадена преди 18 години в София, а от 6 години е базирана в Лондон. Залагайки на изключително качество и непреходни модели, през годините марката става синоним на класа и елегантност. Носена от световни знаменитости и от съпругата на българския президент госпожа Десислава Радева, Невена с любов поприча и подчертава индивидуалността на всяка жена. Дизайнер на марката е Невена, чието житейски пътища и различна история и дава възможност да разбира и разказва красиво историята на всяка личност. Thank you.
на игла 2019 категория дизайнер на годината. Консултантска къща от Игла, ръководен от професор Любомир Стойков.